Чейси на разходка. Ето мина колоездач, никаква реакция. Какво, мамен? Хайде на обратно да се ходим. Ети. Спокойно. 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 Браво на детето. Акаме навънка. Браво на детето. Браво на детето. Какво, мамен златин ти? Чейси. Яла, чеда. Искаш ли бомбонче, мам? Не щеш. Ай. Ай. На другата страна. Я да видим сега как ще реагираш ти. Тос, велосипедист. Ето велосипедист минава. Танганаец, куче не реагира. Айде, Чейси. Айде, мамо.